купи и това пева от бой. Ще го хапна нещо и ще го при Тани. Тани, направи кил, бе. Два. Добре, сега ще дойда при теб. Че то няма при къде се полети, освен на модерния. Тук 80-те, вата, тия ПВО-та и това. И те поне знаят, те имат тук, са ги притиснали. Всичко е червено. И слагат ПВО-та, къде се сетят. На модерния много F-18, много нещо, бе, бате. Гледай какво става. Мати, чава е лефно. Май го сготвих тука. Ама беше много нисък, не ми се верва да е бил той. Не ти се верва, да. То се седи горе. Да. Тъй, едната газила е свалих. Браво. С какво? С R60? Не. С тур. С петроли. С тура. С тур може, да. Тура не пропуска, бата. Той е на друг принцип и не го интересува сигнатура, не го интересува нищо тура. Да, фанали го Петрович край. Петрович фанали го и той си го следи. И си го цели. Тура няма пропускат. Стига да му е в ренч. Така. Тук е някакъв 308 сървър полски на барак. И за сините летат. Чакай, ще влеза тук. И да видя каква е ситуацията там. Нещо свежо ми иска, някакви други сървъри, бата. Тия дете летиме, само на тех летиме. И вече ми е... Топа няма, бата. Няма читави сървъри такива да може да се лети. Сега то полски ще го видя какво представлява. Има там за сините. Щом има само сини, а няма червени, значи пак има някакви зони на ПВП, там някакви чудеси са се разделили. СРС нема. Тук па няма и такова GCI. Кажа честно. Ама има F10. Да. Looking for targets. Ботове. Добре, айде. Target search. Сочи, бе. Много пожа, още една газила, долу. Бе!